Занимаваме се от 2004 година след пенсионирането си. Основах фермата и започнахме постепенно да се учим как да култивираме миди. Преди е нямало никакво култивиране в България, т.е. е имало само опити за култивиране на миди и е нямало инженерни съоръжения, с които да докажат, че могат да се култивират миди. Впоследствие започнахме по-малко да се развиваме, каняхме много консултанти от различни държави, включително Америка, Канада, Франция, Холандия. Глобалното затопляне ни влияе много, но се опитваме чрез препланиране на работата в студените месеци и с други методи на гъстотата на медата, начина на поставянето им. Всичко това влияе върху медата и опитваме се по по-малко глобалното затопляне да влияе върху медата, чрез нашата работа. Но трудно се постига, тъй като се стопли водата, къс спре кислорода, каквото и да направим, трудно.